Моята прабаба ми казваше, че няма по-хубаво нещо от това да срещнеш на пътя си човек, да размениш приказка и песен и пак да поемаш по своя път. Моята прабаба знаеше всичко за човеците и техния таинствен живот. Хайде, добре сте ни дошли. Да започваме, както му е редът, с песен. Моята прабаба ми е разказвала, а тя го знае от нейната прабаба, която чула историята от своята прабаба. Абе, я стига с тия прабаби, бе. Аз присепа ти малко. И как да се спра? Да. Като нашия род е, хе, още откакто свят светува. Там бил кладенеца на самодивите, който се вика Вилски кладенец. Кога ходехме в селото на моята свекърва? Никой не знаеше за самодивите. Що е то самодива? Знаеха за какво ли не, ама за самодиви не продумваха. Тя, твоята свекърва, не е от много учен род. То целото село са леко неуки там, бе. Сега ти чуй, па белким запомниш. Самодиви и самовили е едно и също. Това са едни жени с едни дълги, красиви коси и с тяло като на риба. Люспести опашки. Преди време едно момче се къпало в реката. И една такава вила самовила да вземе да го фане и да го дърпа надолу във водата. Едва се измъкнало момчето. Ма голо ли е било? Ма голо е било! Какво ще е? Как и се затова къпе? Го е дърпала. Знаете ли къде е Вилския кладенец? Ей, там е Вилския кладенец, където се събират самовилите. Хич не е там, ами е от другата страна на гората. Там им беше кладенец.
Вие съвсем сте се объркали. Кладенецът се пада долу при дерето. Ей, там нашата къща е до дерето и аз ги чувам, когато те се събират и пеят. Ти едва ме чуваш, какво ти говоря, те ще чуеш самодивите. Айде. Аз тебе не те чувам, защото не те слушам. Ама самодивите ги чувам, защото първо почва една вихрушка. Всичко вятър излиза и всичко почва да се накланя наляво-надясно. Страшна работа. А така е? Ами да, да ви кажа, моя прадядо е ходил там, където живеят самодивите. Той ли? Да. И къде живеят самодивите? На края на света. Там има един златен дворец на слънцето. И твоя прадядо ходил там? Да. Че той едва до черквата стигаше. Как ще се дотътри до края на света? Ма как, ма? Кога е бил млад, ма? Той тогава не се е тътрил, той е припкал. И значи отиват дядо там и какво вижда? Свраки. Летят около самодивите и им помагат да разнищват смилата. Моя тейко ми е разправил, че самодивите са много красиви, руси и дългокоси, ма досъж като мене. Твоя дейко само по руси и дългокоси си падаше. Боже, неговите забежки край нямаха, ма ти приличаш на него. Е, самодивите, дето моя тейко ги е видял, яздели елени. В ръцете си имали къмшици от змии и носили колчани със стрели. Да знаете, че силата им се крие в пояса на кръста. Нали знаете, че тейко ми беше овчар? Знаем, да, как да не знаем. Тейко ти беше овчар на три села, а задиряше момите на пет. Да веднъж, като си пасял стадото, тейко видял една самодива вила да се къпе в реката. Гола ли ма? Да! Откраднал пояса. И тя се загубила силата. Почнала да го моля да й върне пояса. Ако иска, даже щяла да се ожени за него. Вай! Ма само и само, за да й върне пояса. И? Мамила го, докато си грабнала пояса и като го сложила и литнала в небесата. Всичко то си свято мира.
татов син, ходеше нощем в гората. Ама и тъй стоеше цяла нощ до първи петли. Да гледа самодиви? Да гледа самодивите. И да гледа самодивското хоро. И тази поляна, дето са играли самодивите, там не никне трева. Това е самодивска поляна. Къде стъпи самодива, не никне нищо, тъй да знаете. Ами, той и тука няма никаква трева. Верно бе. Ми да, пълно е с гъби. Да вземем да наберем за една чорбица. Не! Това са отровни самодивски гъби, ще изморим мъжето. Не! Нещо ми се вие свят. А, стъпила главата, си. Главата ме боли, да. Стъпила си в самодивското, бе? Тя криво си стъпила, зато и те боли главичката. О, хич, не се кахари, не се кахари. Моята стринка лекува самодивски болести. О... Тя ще дойде у вас, ще донесе една нова кърпа, чисто нова кърпа. И върху нея ще сложи конска подкова, зърно от просо или чемик или овес, паничка с мед, пирони и една билкова китка, вързана с червен вълнен конец. Бре, и много неща. Много? Щот болестта силна? Силна, силна и ще сложи една питка и ще поръси мед наоколо да дойде самодивата. Да си хапне, да си пине, даже конете може да си подкове. Тая работа не ми харесва. Как ще дойде самовилата? Тук в дома и бе, не. Малко ме е страх. Няма страшно. Като дойде самодивата, ще влезе в капана на билкарката и ще прогони болестта. Главата ми още ми се върти и сърцето ми бучи. Дано стринкът и бързо да ме излекува, че имам да ви разправя една много дълга история за един юнак от нашето село и за една самодива. Айде, разказвай, какво чакаш? Оф, ами лошо ми е, ама айде ще ви разкажа. Знаете ли, че самодивите на сватбата им се свири с гайди и тъпани. Един мой брачет попаднал на една такава самодивска сватба и самодивите го дарили с риза и кърпа. Ти немаш такъв братчет. Той ще е некои от твоите мераклии. Те брой и чет немат твоите мераклии. Немаш братчет. Имам бе. Ти не го знаеш. Взел това моя братчет, кърпата и ризата и тръгнал към селото. Ама на сутринта и кърпата и ризата се превърнали в конски череп. Ако щете, вярвайте, той самата истина ви казвам. Може да е станало, може и да не е станало. Станало е. И кой ще ти каже? Едно е ясно, че самодивите са страшна сила и с нея няма отърване от тях. Живота ни е изтъкан от магически работи и ние си живеем с тях, откакто свят светува. Срещнахме се толкова случайно. Аз не вярвах вече в любовта. Гледаше ме с погледа си тайно. Виждаше в мен една жена. Гледаше ме с погледа си тайно. Виждаше в мен една жена. Жена сама жена. И мене Бог така е сътворил. Открити платна I'm not afraid to die.
Сякаш нещо в мене се топеше от ласките на твоето сърце. Жива сама жена и мене Бог така е сътворил от крави път на Добре си ни дошла. Много се радваме, че такава хубава певица, добра певица, автор на песни, автор на текст и музика е при нас. Сега обаче първия ни въпрос трябва да бъде за твоето детство. От кога пееш? В музика ли беше изпълнено твоето детство? А, добре ми заварили. Много се радвам, че съм във вашето хубаво българско предаване. За разлика от моите колеги, моето детство не е преминало в музика, но много съм обичала и много съм слушала и от баба ми, с майка ми си пеехме вкъщи. И за разлика от тях, аз пропях на 36 години. Преди една година ли ма? Така ли изглежда? Да. На 36 години бях, когато се качих за първи път на професионална сцена. И как стана това? Съвсем една случайна среща заведаха ме при баба Ванга и тя ми каза, че ще пея. Но аз не повярвах в това. На 36 години да се качи човек на сцена си е така бая кураж трябва. Така че след един месец от нейната среща, когато се случиха нещата и направих първата си авторска песен, тогава казах, че тя не греши. И баба Ванга, тя всъщност ми предсказа, че ще пея. Спомена името на Леля Ванга, да. Разкажи ни за не само за вашата среща, ами сега още имаш ли някакъв контакт с нея? Да, аз в живота си съм имала някъде около 5 телепатични контакта и един жив. Когато аз по професия съм медицински работник и тя ми се яви в съня и ми каза, що чекаш ти да не почнеш да лекуваш. Така ми беше шок тези думи. Си казвам, за какво става въпрос. По това време бяха нашумяли много Кашпировски, Джуна. Да. Знаете го, да. Този период от време. Така и при мен се породи такава дарба. Получих такава дарба. И когато ми каза в съня, не знаех как се работи с тази енергия, но нещата се случваха. Тази енергия, тя съществува и в музиката, защото е любов. И когато ти се раздадеш на 100%, няма начин публиката да не усети тази любов. Така лекуваш цялата публика. Да, има такова нещо. Хората и нещо на тази първа среща, която беше живата ни среща с баба Ванга, която ме посрещна с думите: от кога те чакам, Мари, да дойдеш? Да, просто за мене беше нещо, чувам и не мога да повярвам. Последното изречение беше: от кога, кога ти дойдеш, па да си думаме, шам ярно с тебе. А разкажи ни сега за Пиринг Фолк, за твоето участие. Тогава спечелих и на публиката, и на журито наградите. Така че щастлива съм, че мога да дам на хората да докосна с моите слова и с моята музика. Този фестивал за мен определено трябва да го има. Значи, това е емблема и той е емблема на град Сандански. Трябва да го има, защото на хубавата песен тя няма да свърши.
Ние изразяваме и любовта чрез песен. Всичко това е една хармония и имаме нужда от тези прекрасни авторски песни в нашия Пирински край. Автор си на много авторски твои си песни и музика, и текстове, нали? Така. Така е. И какви песни за в бъдеще мислиш да създаваш? Аз така бих искала да направя за по-млади колеги песни, както преди година и половина направих за Валентин Велчев Пирински орли, се казваше песента на Пирин Фолк. Тя получи награда на журналистическото жури. Радвам се, че ето с първо стъпване той получи награда. Значи хората харесват моите това, песни. Това, което създаваш. И мисля да продължа да правя музика за други хора. За други изпълнители. Ке ги разплакваш? Зрителите! Еми, щом и Бал Ванга е казала така, значи така ще. Не знам защо си падам по сълзливите песни. Може би болката, която ние българите сме отразили в песенното творчество, нали? Да. Повече е за напил се да. От мъка, от любов, от това. Някак си качели мъката е повече от щастието. Но пък затова пък песента ще ни развесели. Да. И тя излиза от душата. Тези песни излизат от душата. Затова са истински. Благодаря ти за посещение. И аз от цялата си душа и сърце. Благодаря. Беше ми приятно с три невероятни българки. Shut up.